Една определено прекрасна новина за България и искам да ви обясня защо е прекрасна новина, защото папагалите от ГЕРБ и ППДБ скочиха на амбразурата да защитават чужди интереси и да увреждат интересите на България. Прекратяването на ужасния проект за строежа на завод на Рейнметал в България. Директно фактите. Производството на барут, експлозиви и твърдо ракетно гориво, което е сродно, което щеше да се произвежда в България завод за барут и експлозиви, това е най-замърсяващото производство от всички военни производства. Тук над мене гледайте, може да спрете да си ги снимат тези факти и когато някой папагал ви обяснява, че това било добре за България, му покажете фактите. Второто по замърсяване производство военно е производството на артилерийски снаряди, минохвъргачни мини и свързаните с тях. Това е второто от 10 най-замърсяващи производства. Тоест, завода на Рейнметал в България щеше да произвежда експлозиви и артилерийски снаряди. Двете най-замърсяващи производства. Защо тия гербаджи и ППДБ-ци, които убиха българския лев, защо те не поискаха и не направиха завод за нещо, което не е замърсяващо и където има много повече печалба и хората, работещи в тези производства, взимат в пъти по-големи пари. Само ще ви изброя. Например, бронетанкова техника и артилерийски системи. Например, военно корабостроене и поддръжка на кораби. Ние имаме излъз на море, имаме кадри, имаме машини. Например, производството на стрелково оръжие и леки системи за близък бой. Да, ние произвеждаме все още в арсенал определени. Защо не направиха още един такъв завод? Например, фронта в Украйна показа, че има огромна липса на леки картечници. Следващото, производството на управляеми ракети и торпеда. Говорим за ракети, които са управляемите ракети, това са прямо противотанковите системи и някои от системите земя-въздух за сваляне на самолети в близко разстояние. Производството на камиони, логистични машини. България има традиции в тези области. А защо не говорим за производството на бронежилетки, балистична защита? Тези неща са изобщо много по-малко замърсяващи. Вместо това, тези